Списъкът, който никой не ти дава. Всички безплатни прегледи в Англия 2026. Нека да видим как точно работи системата за превантивни прегледи в Амрия. Важно е да се знае, че системата там е по-различна от това, с което сме свикнали. Вместо един общ преглед за всички, има конкретни безплатни скрининги според възрастта. Да започнем с основния преглед, така наречената здравна проверка на Националната здравна служба. Той е за хора между 40 и 74 години, които нямат вече установени хронични заболявания. Поканата за този преглед се получава веднъж на всеки 5 години от личния лекар. Целта е да се оцени рискът от сърдечни болести, диабет и други подобни състояния. Сега да преминем към следващата важна част – програмите за раков скрининг. Поканите за тези ключови тестове се изпращат автоматично според възрастта на пациента. Но това не е всичко. Има и други важни, по-специализирани прегледи за определени групи. Тези скрининги са насочени към ранно откриване на проблеми при хора с по-висок риск. А какво се случва с грижата за очите и зъбите? Там нещата стоят малко по-различно. Основната разлика е, че прегледите при зъболекар и оптик не са безплатни за всички. Правото на безплатен преглед зависи от възрастта, определени заболявания или социален статус. И тук стигаме до самата същност на скрининга, неговата основна цел и философия. Всичко се свежда до ранното откриване. То може да предотврати сериозни болести и да спаси живот. Така че отговорът на тези покани е наистина важна стъпка към по-добро здраве за всеки. Последвайте ни в Полезно за пенсионери в YouTube и Facebook.